17 часа и 16 минути. Искреността на Стефан нарани тънко обидната плеймейтка Нора. Темпераментната президентка доказа, че трудно преглъща обиди, колкото и незначителни да са. Кой, но? А, бе, добре съм си. Не се връзвай на никой. А, да. Всеки има право да не те харесва и да те харесва. Що не се хващаш за това, че папи каза, че си най-хубавата? Ето, искате. А, хубава, казах съм кифа. Не забравяй. Няма да се притеснявам. Ти мен ще изслушаш ли? Аз теб не искам да те слушам. Тогава аз те разбрах какво казах. Приключихме разговора. Щом не искаш да ме слушаш, няма говоря с теб. Мамче, аз не разбрах, че се разстроила и пляскам, защото не слушам. А, не, не. Нищо не чувам. И малко чувство за хумор не се е досвен. Е, много ясно. Сега готова ли си? Аз да го кажа или пак искаш ти да си добре, ако си, ако говориш кротко, слушам. Ако аз говоря кротко? Да. Добре, айде, аз сега седим, тега ти как говориш кротко. Заповядай. Благодаря. Разбрали първо смисъла, че трябва да съберат максимален брой кашони? Разбрали какво се играе тук или не? Абсолютно разбрах. Така, разбрали защо сложих този кашон? Нямам предвид кашона. А думите, които каза зад кашона, разбираш ли кой е разликата? Това е проблем. Не, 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 разликата. Аз взимам този кашон и трябва да си го обоснова. Може да не ме харесваш, първо ти не се знаеш. Това е твой избор. Това е твой избор. Точно. Не може да изказваш някакви думи, които по някакъв начин засягат мен, засягат. Значи гледам моето семейство. Аз не засягам теб, не засягам твоето семейство, твоите деца и твоята жена. Да. Така че нямаш право да засягаш моята личност. Аз не съм засягала твоята. Има един кашон, който трябва да взема и трябва да се обоснова защо. Не е точно така. Окей. Обосновацията ти не беше точна и беше груба. Няма значение. Това е различно. И кашона си остана. Няма никакво значение. Аз не знам. Може да... Не можеш да ми кажеш, не ми обяснявай, защото ти си обидена в момента. Аз го чух, не съм обидена. Просто съм разочарована, не съм обидена. Че не ти свалих звезда? Не. А от какво? Че показваш някои неща, които не съм очаквала да покажеш. Ето, затова няма значение. Приключих тема с обидена. Седмичната мисия се оказа тежък удар и по крехкия баланс, на който се крепи съвместното съжителство между легендарните певици Ваня и Ева. Двете носят рани от миналото, които отдавна са се превърнали в белези. Мисията обаче върна времето назад и стана повод за болезнени равносметки. Притеснително беше, защото когато човек знае какво прави, какъв е той, каквито и клюки да се пусне за него, той е спокоен. Исках да точно това, на това да наблегна, казвам, че не съм. Певица номер едно. Не знам кой го е казвал. Да, нямам идея. Това можеше да бъде за някого. Въпросът към мене беше защо напусна фамилия Тоника. Моя отговор беше, защото не се чувствах обичана от колегите си. И по този... Казвала такова нещо. Чакай, да, бе, Гого, че може би не си била. Бяхме в офиса на Теодор. И аз бях в офиса на Теодор. Не помня такова нещо. Казвам, че колеги... Не, не, това не беше изненада, Ева, за мен. Аз чувствах, че те не ме обичат. Ние никога не сме имали лошо отношение към тебе, Ваня. Гого те намери спонсор за това. Дойдохме, пяхме те на целия диск. Ти му направи дует с него. А може ли човек, който не те харесва, да го направи за теб? В офиса... Това беше причината да напуснем, защото в офиса на Тео, нали, Гого произнесе... Хубаво да го нарека, защото не знам какво... Това е другата дума. Той каза така. Тази среща в момента не е защото трябва да обсъждаме сценария за концерта, а трябва
Ване, след концерта. Ева, чакай, се не му предусе. А да обсъдим поведението на Ване. Защото ти си позволяваш да правиш импровизации, които не си споделила с нас. Ето сега. Хронологията грешиш. Хронологията грешиш. Ще ти напомниш, ще си спомниш. Не, не греша, мила. Сега ще отсервирам малко и даже ще ги поизмия, за да имаме. Ай, служи там. Тази е чиста. Не си спомням точно. Как ти да е? Няма логика да е до събранието преди концерт. Да, сега ще ги измия, защото малко да се уравновеся с... Направо беше психически шок за мен това да говоря против Ева. Трудно ли? Много. Просто сърцето ми тръпката. Обаче... Връщат ти се някакви спомени? Да. Уф. Но знаеш ли кое е това, което ми помага да го преодолея? Моето желание преди, когато съм била, нали, в средата, да бъдат добри взаимоотношенията, не и се обичаме едва ли не. Аз съм била дубльорка 5 години в най-старата група. Всъщност, аз се зараснах там. Брак, ти си решила сама да се... Сама да се знаеш. Да, то си, аз съм чел съм я, то е чувал съм. И то, какво ти кажа? Много жесток. Но трябва да можем да надрастваме. Самия факт, че спите вече в една стая. Да. И сте го приели. И дали мисля, че е някакъв вид? Отношение. При положение, че не сме общо до 18 години. 18 години? Да. Ева, да потърсим една голяма тенджера, по-голяма от тези. Това ли са? Само това са. Две тенджери тогава. Да, може би две, обаче едната е заета с нещо, не знам какво е.